Здравейте, шести ден на шестия месец на 2016 година, понеделник. Желаем ви успешна и слънчева нова седмица. Дано да бъде такава и за нас. И отново да изберете предаването Сутрин с нас на телевизия Загора, което току-що започна и продължава до 10. Първият ни гост тази сутрин е доктор Иван Тодоров. Той е от АГ клиниката на УМБАЛ в Стара Загора. Добър ден! Добър ден! С него ще говорим за всъщност информационния повод е от миналата седмица, когато бяха дарени два много специални монитора на АГ клиниката и на родилното отделение от Ротари клуб в Стара Загора. С какво ще променят те и ще подобрят работата на лекарите и на най-вече състоянието на пациентите и на бебетата в клиниката след малко. Във втората част на предаването очакваме депутатът от Реформаторския блок от Старозагорски избирателен регион Димитър Танев. Много са темите за разговор с него. Така че останете с нас и ни гледайте до 10. Сега темата е свързана с медицина и най-вече с една от най-важните части, макар че всички специалности са важни, но тази, която дава живот и която дарява живот и осигурява доброто състояние на бебетата и на майките, АГ отделението, АГ клиниката на държавната, както я наричаме, болница в Стара Загора. За да разберете по-добре за какъв дарение става дума, най-напред аз ще помоля колегите да пуснат репортажа от това дарение, което беше направено точно в денят на детето, 1 юни, на АГ клиниката в Стара Загора. 525 бебета са проплакали в АГ клиниката към УМБАЛ, професор доктор Стоян Киркович, Стара Загора, от началото на годината до сега. За последните 5 години броят им е 6461. Средно около 20-25 са случаите с близнаци годишно. В деня на детето Ротари клуб Стара Загора дари на акушеро-гинекологичния комплекс два фетални монитора. На бабин ден Ротари клуб Стара Загора обещаха да ни подарят два акушерски монитора, двуканални за проследяване на родилната дейност и детските сърдечни тонове при двуплодна бременност и едноплодна бременност. От 40 години в Стара Загора вече кардиотокографията е рутинен метод за проследяване на интраутеринното състояние на плода. Но от години наред не сме имали нова апаратура, затова за мен е изключително удовлетворение, че Ротари клуб в името и на нашия представител от клиниката доктор Тодоров се отзоваха на нашите желания и помощ за даряване на нова апаратура за катедрата и за клиниката. Президентът на Ротари клуб Росен Гогошев връчи договора за дарение и подчерта, че това се случва не случайно точно на 1 юни. Аз като президент на Ротари клуб Стара Загора имам честта и, разбира се, голямото удоволствие да представя този договор за дарение и самите фетални монитори. Знаете, не случайно избрахме тази дата. Поздравявам всички с празника на детето 1 юни. Така решихме борда, бяхме подкрепени точно в този ден да връчим официално мониторите договора за дарение. Това е един от поредните ротариански проекти за тази наша ротарианска година. Три основни проекта и доста сме говорили за тях. Сега няма смисъл да влизаме в подробности. Става въпрос за този, който ни е, може би, най-важният. Това е един от фокусите, които са на Ротари, 6 фокуса, които са за ротариански проекти, а този точно много тясно свързан. Този фокус е с наименуването Майчино детско здраве. Само две думи ви казвам. В началото на годината, когато ние си избирахме проектите, така възникна въпрос, точно дискусия в кой от фокусите да бъде тази годишния проект. И тук искам да благодаря на нашия приятел Ваня Тодоров, който предложи тази идея точно за фиталните монитори, точно на АГ клиниката. Радвам се, че Ротари клуб дава възможност да се реализира този проект, коментира заместник директорът на УМБАЛ, доктор Стефан Шишков. Искам да благодаря от все сърце на господин Гогошев и на всички ротарианци. Нека този пример, нека това да бъде пример и към други такива подобни организации, да помагат на здравеопазването, което, както знаете, е в малко колапсно състояние или в незавидно, което не заслужава да бъде такова.
българските граждани имат нужда и заслужават да бъдат обслужвани на ниво. Доктор Иван Тодоров обясни каква е ползата от новата апаратура. В клиниката имаме монитори и други сега, но тези двата са малко по-различни, тъй като позволяват едновременно две бебета да бъдат мониторирани. Фетален монитор означава фетус плод, оттам да разберем какво е състоянието на плода, дали има някакви рискове за бременността или пък за раждането и съответно как да бъде направено то, дали по нормален път или чрез оперативна намеса. Дарението е на стойност 5000 лева. Сега продължение на този репортаж с разговор в студиото на предаването сутрин с нас на телевизия Загора с доктор Иван Тодоров. Няколко пъти беше споменато вашето име. Вие сте посредника между Ротари и между Агия клиниката. Да, аз изказвам голяма благодарност на приятелите от Ротари клуб Стара Загора, които се отзоваха и единодушно просто приеха този проект, именно този проект за дарението на тези два монитора, съзнавайки колко са важни те за нашата работа. Очевидно, вие сте успели да ги убедите, защото за нас специалисти така, монитори нищо не означава. Така е, да. И може би от тук да започнем. Защо се спряхте точно на тази апаратура? Спряхме се на тази апаратура. Аз няма да преповтарям от репортажа неща. И да повторите, може би някой точно в момента си включва телевизора, ние не се гледаме нон-стоп, така че пак може да споменете някой от параграфите и необходимостта. Но вие чухте няколко имена. Фетални монитори, акушерски монитор. То едно и също, нали? Едно и също. Нарича се още кардиотокограф, тъй като кардио, защото записва сърдечната честота на плода, токос от древногръцки означава раждане. Оттам това, че апарата записва и налични маточни контракции. И съпоставяйки всичко това, излиза нещо като кардиограма. На бебето. На бебето, да. И акушерите могат да си направят точно прогноза и сметка как се чувства то в тясната квартира на майката. Кога се случва това? Кога са необходими тези монитори, в какви състояния или на всички родилки се прилагат? Не, на всички. Обикновено бременността е нормално състояние. Една бременна жена не е болна жена, тя си е напълно здрав човек. Но понякога има отклонения от нормалния ход на бременността, които налагат по-специално поведение, по-специално обгрижване, диагностика. Именно в тези случаи са полезни феталните монитори, за да стане по-ясно наистина състоянието на бебето и какви мерки евентуално да бъдат взети, за да бъде подобрено то. Не може ли това да стане чрез така наречените видеозони или ехографите, които са във всеки един агия кабинет? Да, двата вида апаратура не са в противоречие, те се допълват. В смисъл, так, с какво са по-добри, ако са по-добри? Да, с ултразвука могат да бъдат измерени някои биометрични показатели, като разтегло на бебето, как е неговото развитие, има ли си всички органи, дали те са нормално развити или има някакви пороци в развитието им. Напоследък с ултразвук може да се измерва и кръвния поток на всеки един кръвоносен съд в бебето и да се прави някаква прогноза в един план от 15-20 дена напред. Дали всички органи при него функционират нормално, но при кардиотокографията основният принцип е пак същия, на ултразвуков принцип, но тук записът е половин час, който се прави на тоновете на бебето и дават по-непосредствена информация за неговото състояние. Дава ли състояние за майката, за родилката? За майката не, само за плода. Те затова са и фетални монитори. Фетални, аз не мога да ги... Фетални от фетус, плод, и оттам бебето е плод.
Разбрах. Да. Как до сега, аз мисля, по какъв начин ще подобри работата ви, защото стана ясно, че до сега не сте разполагали с такива монитори в болниците? Не, имаме и до сега, само че като всяка апаратура, тя устарява. И колкото по-съвременна е апаратурата, тя трябва да бъде сменена 5-6 години. И колкото по-съвременна е апаратурата, по-точна е диагностиката, повече възможности ни дава, за да изясним състоянието на бебето. На каква възраст по-скоро на плода може да се използва този монитор? От седмия лунарен месец нагоре до раждането може да се използва. Хубавото е, че може да се използва и по време на бременността, но със същия успех може да се използва по време на раждане. И по принцип всички рискови раждане се водят под мониторен контрол. А това е нещо, което не чухме да в репортажа, ако може да, да го обясните. Да, това го нямаше. Тоест, едно съвременно раждане, което поставя по-големи изисквания, за да знаем дали то протича нормално или не и какво, как понася бебето самия процес на раждането. Тези монитори дават именно това състояние на бебето. Дали то се чувства комфортно, дали може да издържи стрес от раждането и общо взето ориентират до колко време можем да чакаме това да стане по нормален път или пък трябва да се вземе решение за секция от Сезаре. Така че те са изключително полезни за родилната зала. А всяка една родилка ли бива подлагана на такъв монитор или само рисковите? За сега само рисковите раждания. Кои са рискови раждания? Нямаме можна... чак толкова много монитори. Родилки? Монитори мониторите само два, да. Много. Как преценявате къде е необходимо, къде раждането е рисково? Има, може би има да... правила в медицината, които са много и ние се ръководим от тях. Общо взето има протокол, и ние знаем по този протокол кое е. Може би само да споменете някой за широката аудитория. Или по-скоро... седалищното раждане е рисково раждане. Раждането на близнаци си е рисково раждане. Много е хубаво да се раждат близнаци, само че риска при тях е доста по-голям, отколкото при раждане на едно бебе. А също преносените раждане. И когато майката има определено заболяване, свързано с високо кръвно налягане, така наречената преекламсия и други състояния, разбира се, но тези са едни от най-важните. Добре, означава ли това, че така обогатявате вашето отделение за неонатология и по-скоро рефлектира тази техника? По-скоро рефлектира, по-скоро тя помага на акушер-гинеколозите да имат по-правилно поведение и оттам пък и повече здрави деца, по-малко грижи за неонатолозите. Да. Да кажем, понеже в Стара Загора вие вече си имате отдавна конкуренция държавната АГ клиника. Има ли вас и в колегите ви усещането, че доста са намалели родилките, които избират вашата клиника? Не е драстично намалението. Освен това, работата, т.е. ражданията не са нещо постоянно. Има месеци, които са с по-голямо число на ражданията, други, при които е малко намаляло, но ние трябва да гледаме средната цифра или годишната цифра, тъй като иначе има риск да попаднем в грешката на малките числа. Да, така е. Само да опитам, какво е вашето впечатление? Пациентките избират лекаря, при който да раждат, или клиниката? И двете неща са важни. Може би лекаря също неговата роля е първостепенна. Други хора предпочитат да раждат в по-луксозна обстановка. Най-добрият вариант е и двете неща са важни. Да, да, може би вие отстъпвате по отношение на обстановката и на условията. Отстъпваме малко доста по отношение на условията, но пък за сметка на това обгрижването и като грижи за новороденото, нашите неонатолози са републикански специалисти, които дават така спешност от Стара Загора до Бургас.
Те съветват ли частни клиники, ако се наложи, или частните клиники? Така че по-рисковите раждания е по-добре от тая гледна точка да бъдат направени при нас. Добре, и да ви попитам, като казвахте рискови раждания, има ли някаква тенденция към повече рискови бременности, в зависимост от това, че се е повишила възрастта на родилките, поне такава статистика има, че жените в България сега предпочитат да раждат на по-голяма възраст, да кажем. Така е, да. То е свързано с бита, социално-економическите фактори. Предпочитат да правят кариера на по-младите жени. Точно така. Вещака 30-35, даже години 40, виждаме вече. И с това пък зачастява броя на оперативното родоразрешение, цезаровото сечение нараства, тъй като при по-голям риск предпочитаме по-сигурния вариант за раждане. Аге, специалистите бяхте, не казвам конкретно за вас, но доста атакувани в медиите поради различни нелепи инциденти, някои от тях, които влязоха в съда. Това по някакъв начин отрази ли се на самочувствието ви, на статуса ви? Такива инциденти вероятно ще има. Никой не е застрахован от това. Акушерството и гинекологията поначало е една много рискова специалност. И то е не само у нас, но това си и в чужбина също е така. Но трябва да гледаме хубавото. Трябва да гледаме това, което се прави с желание да бъде свършено добре, да имаме здрава майка и здраво бебе. Може би точно вие сте човека да насърчите жените, които се колебаят, може би, дали е момент. Кога е, има ли идеален момент? Има ли идеална възраст за раждане? Идеалната възраст е под 35 години. Определено. Смисъл такъв, че генетичните рискове след 35 години нарастват. И ако риска една майка на 20-25 години да роди дете с болест на Даун синдром, е 1 на 1000. При жена на 35 години той става 1 на 300, а на 40 години този риск е вече 1 на 100, т.е. 10 пъти става по-голям, отколкото в по-млада възраст. Затова моят съвет е преди 35 години да бъдат създадени повече деца. Разбира се, това не означава, че една жена на 35 или 40 непременно ще роди дете, да, да не плашим сега пък заболяване. Да, това които не е така. Нали, все пак 1 на 100. От 100 деца, които тя ще роди, само при едно може да има неблагоприятно стечение на обстоятелствата. Няма смисъл да има стрес от това. По-скоро жените на 35 години трябва да бъдат изследвани. Има такива изследвания вече доста. Напоследък те са доста сигурни, така че просто трябва да бъдат направени, за да бъдат майките спокойни. А какво казвате за ранните раждания? Примерно ромитите, може би повечето от тях раждат при вас? При нас, да. Ами, има нелепи ситуации, когато една родилка е на 14-15 години, и на нас ни съобщава, че предната година е лежала с пневмония в детското отделение, а тази година вече е ражда. И сами разбирате, че това не е много природосъобразно. Да, това също са рискови раждания. Разбира се. Там се хвърлят много ресурси. Много ресурси. Това, осигурени ли са тези да майки дете също така? Нали, да. Не е много добре. Не знам дали са осигурени. Има ли деца, които остават в болницата? Т.е. майките да си оставят децата? Това е изключително рядко. Този феномен вече почти изчезна. Всеки иска да гледа детето си и намира начин за това. Последен въпрос, който всъщност аз задавам на всеки един от лекарите, защото той е изключително важен. Колкото и голям специалист да е един лекар, вие преподавате и на студенти, като че ли най-важното, което пациентите ценят в този лекар, за да му имат доверие отношението, това когато човек има нужда от лекарска помощ, когато е болен, когато
така, е разтревожен. Доколко в вашата клиника лекувате не само тялото, но и душата? Така е, да. Извинете. Не е важна само техниката. Защото техника е хубаво, чудесно. Да, много е хубаво всичко това, за което си говорим, да го има и да имаме точни прогнози и точни решения. Но изключително важно е съпричастността. Защото ако имаш едно грубо отношение, точно тогава, когато се ражда и някой ти крещи, а някакси не е добре. Дори да има два фетални монитора. Така е, да. Техниката не може да замести отношението на човек към човека. Може би това е най-важно. Държите ли на това по някакъв начин? Разбира се, че държим. Мисля, че повечето от моите колеги са съпричастни към това, което правят и влагат така цялата си същност за това. Имате ли доста млади колеги или професията вече застарява? Имам предвид, не че няма желащи да учат това. Позастарява и нашия колектив. Да. Но има млади хора, слава Богу, които идват. Повечето от лекарите с такава специалност предпочитат да излязат навън, като по-високо платени. Така е, да. Така е. Но все пак за наше щастие има и такива, които са решили тук да останат и да работят и да се развиват. Безплатно ли е раждането при вас последно? Разбира се. Добре, това е разликата с... Освен това, човек може да избере да роди където си пожелае. Вече, това, да. Уда. Така е. Което означава, че и конкуренцията е много по-голяма и вашето е... Конкуренцията е много голяма, но една конкуренция, която е градивна, е нещо полезно. Добре, благодаря ви за това участие. Доктор Иван Тодоров от АГ клиниката към УМБАЛ в Стара Загора ни гостува. В началото на предаването сутрин с нас, във втората част, ще ни гостува депутатът от Реформаторския блок, Движение България на гражданите Димитър Танев. Впрочем, имате ли някакви въпроси към народен представител, независимо от коя политическа сила, свързани с вашата работа? Ако може да използвате сега време. Честно казано, изненадан съм и не съм... Не сте подготвени. Какво бихте поискали от един депутат като лекар? Да се обръща малко повече внимание към... Тази тема вече е доста... Та реформа в здравеопазването стана... Изтъркана. Тази реформа продължи. Точно като и в образованието, да. Страшно много дълго. Чувствате ли се реформирани? Ами, нямам такова чувство. Е, това е достатъчно дори да не задавате въпрос. Лекарите и вие нямате чувство, че здравеопазването е реформирано. Постоянно страдаме от недостиг на средства. То, може би това е основното, което спира нашата работа. Липсата или дефицита на материали в ежедневието ни поставя пред доста изпитания и трудности. Добре, няма да ви питам за отпечатъците от пръсти, защото при вас може би не знам дали ще бъдат въведени, но така приключва разговора. Имаме и въпрос от доктор Иван Тодоров към следващият ни гост. Рекламите, след което започваме следващия разговор.